момчета, елате насам. Чакайте, на къде си мислите, че отивате всички заедно? Виж какво бе, вещицо, казах ти на тебе да си гледаш прането и сериалите и да не се бъркаш където ти е работа. Момчета, само да се намесите в чуждите работи, веднага ще довадя в полицията. Вие нямате работа там. Ще останете тук и ще си гледате вашата работа, ще копаете картофи. Какво ще правите там вие, а? Да не би някой на вас там да ви дължи пари. Аз колко пъти съм ви казвала, то откачен пенсионер да не го слушате, ви говори. Откачане и да си знае името. Айде, момчета! Здрави момчета сте, как ще се водите по къла на тоя? Той ли ще го слушате? Вижте, че той не знае къде се намира. Той е един изкофял дъртак, погледнете го. Той не може дори да ви каже какво е правил преди 5 минути. Той толкова изкофял, че не знае къде се намира. Ето виждате ли го, пуснайте момчета, ще убията! Успокой се, бай Цветко! Психопат такъв, поснимай! Психопат, нещастен, пенсионер, изкофял идиот, поснимай! Не, махайте се от тука, Наско го няма. Ще се върнем в събота. Лелю, да Финки, махни се от пътя или не отговарям. Педерас, ще ти щупя Я да не ме заплашваш, бе, уличница такава. Браво, Жоне, браво, добре, че дойде бързо и то на мен има да ми връща много. Няма да ви пусна да влезете. Майка му стана. Не ме пътай за вас, Браво, моето момче, гордея се с теб, синко. Трябваше да се извъртиш и да й удариш един страхотен ритник в чудурата на тая мръсна гадна вещица. Съветвам ви изобщо да не се опитвате да продължавате напред. Аз съм бивш боксьор. И теб и нея ще сваля с по една тупаница. Пари си устата, бе, педерас. Какво каза? Махте се веднага от тука! Казах, че ако те хвана, ще те ритам от тук до последния етаж на къщата и като дойде полицията, ще кажа, че си се спънал в чехлите на майка си, плешив педерас. Изчезва от тука! Георги, признавам си, това беше много добро. Ела да ти покажа къде е стаята на Атанас. Внимавай, той е въоръжен. Къде си бил, куче? Радвам се да се видим. Ела тука, нещастник. Ръката ми, Жоро, пусни... Кой е там? Ау!